Другото виж да въпрос да е много разпрома. Много мерките да бъде. Колко е много кърпата на бумата там. Да. Тази кърпа е само да сме да ми Аз се притеснявам, ти знаеш? Не е страшно, да, Като съм казвал това, което сега пак ще кажа, обаче... Те хората ценят се сравнят. Може да ми стане смешно на хората. Няма нещо. Сега, тази работа е, аз ще да ви говоря с нещо. Искам да знаете, че преди да казвам защо, че ще ви се променят целите. Защото ви ще се променят като работите. Аз ви казах, преди 10 години съм искал бизнес, някакъв, много специален такъв, който да е лесен, да не дава заплати, да нямаш счетоводител. После 2-4 години се промениха нещата, като научаваме нова информация. Сега ще ви кажа нещо, което е много хубаво. И ми е било, да кажем, на 5-та година цел и осъзнаване. Да бъде човек свободен, трябва да има 3 неща едновременно на едно място в живота си. Здраве, достатъчно доходи и свободно време. Тоест от бизнес нещо по-конкретно. Здраве, пари и свободно време на едно място. Нещо, което почти го няма никъде иначе. Извън мрежовия маркетинг. Така, а по отношение на защото ми е днес, казвал съм го преди време, мисля го от 10 години, сигурно от 15, преди да познам Forever. Тук ще карам тези един цитат от Маргарет Тачър. За да живее едно общество свободно, трябва да има критична маса индивиди, които знаят какво е свобода. Колко човека ще го запишете? Някой съм казал, може защо още. Цялата работа е, че за да е свободен човек, трябва да има достатъчно доходи и да е здрав. Моето зато в Forever днес е поне веднъж месечно да достигна 25 000 лева доход. Месечно. А после